Всеки човек мечтае за величие, но тези, които боготворят собственото си величие, ще паднат. Днес ще ви кажа как да победите най-големия проблем от всички – собственото си его. Така че нито един враг, нито едно предателство, нито едно бедствие да не може да ви събори на колене. В сянката на всеки трон има кинжал. Кинжал, който чака момента, в който ще станете твърде горди, за да го забележите. Историята е осеяна с крале, загубили короните си, императори, загубили главите си и завоеватели, загубили империите си. Всичко това, защото вярвали, че са непобедими. Истинският им враг никога не е бил съперникът им. Била е отровата, която живее в собствения им ум. Днес ще ви преведа през суровите истини, които трябва да приемете, ако искате да управлявате, да завладявате и да оцелеете. Защото егото е врагът. И аз ще ви науча как да го унищожите преди то да унищожи вас. В момента, в който човек започне да вярва, че е важен, той вече е недостоен за трона, който търси. Защото вярата в собственото величие не е знак за сила. Това е пукнатина в бронята, рана в душата, която враговете в крайна сметка ще открият. Историята не помни самовлюбени и надути хора. Тя помни хора, които са овладели себе си. Има разлика. Егото не е увереност. Егото не е власт. Егото е илюзия за власт. А илюзиите са първото, което се разбива, когато реалността удари. Принцът, който се смята за божество, няма да забележи ножовете, които се точат зад гърба му. Генералът, който вярва, че не може да бъде победен, ще марширува право към катастрофата. Отровата на усещането за собствена важност се просмуква бавно. Тя шепне, че винаги си прав, че инстинктите ти са безгрешни, че тези, които не са съгласни, са под теб и най-лошото – карате да спреш да слушаш. А в този свят, когато спреш да слушаш, започваш да умираш. Егото ще те убеди да пренебрегваш съветниците си. Ще ти каже, че успехът ти е само твой, когато всъщност той е резултат от времето, съюзниците и сили извън твоя контрол. Човек, обладан от егото, вярва, че съдбата му никога няма да се обърне срещу него, че хората му никога няма да се разбунтуват, че враговете му винаги ще губят. Тази заблуда е по-опасна от 10 000 войници пред портите ти, защото егото те заслепява за това, което е реално. Владетелят, който боготвори себе си, става глух за опасността. Той се обгражда с ласкатели, а не с хора, които говорят истината. Взема решения не въз основа на това, което е необходимо, а на това, което го кара да се чувства могъщ. И резултатът е винаги един и същ – разруха, предателство, крах. Това, което хората не осъзнават, е, че егото се храни с победи. Всяка победа, всяка похвала, всеки момент, в който другите коленичат, го правят по-силно. И колкото повече расте, толкова повече отравя ума. Става по-трудно да признаеш грешките си, по-трудно да се адаптираш, по-трудно да видиш нещо различно от собственото си отражение. Ето защо трябва да го убиеш рано, защото егото няма да ти служи, няма да те защитава. То ще ти построи затвор от златни огледала и ще те убеди, че си свободен. Докато един ден не се счупи и не осъзнаеш, че си заобиколен от врагове, които се усмихват в присъствието ти и кроят планове, когато си обърнеш гърба. Когато си самовлюбен, ставаш предсказуем. Предсказуемите хора са лесни за контролиране, лесни за побеждаване, лесни за унищожаване. Враговете ти ще хранят егото ти точно толкова, колкото да те направят безразсъден. Те ще играят с гордостта ти, с щеславието ти, с нуждата ти да се чувстваш по-висш. И когато си опиянен от собственото си изображение, те ще ударят. Властта не се запазва от тези, които мислят, че са могъщи. Тя се запазва от тези, които знаят колко е крехка, които третират всеки момент на трона като битка за оцеляване. Егото забравя това. Егото вярва, че короната е вечна, че хората са лоялни, че враговете са твърде слаби, за да имат значение. Николо Макиавели е знаел истината. Хората са непостоянни. Съдбата е нестабилна. Лоялността е сделка.
И колкото по-високо се издигаш, толкова повече вълци обикалят около теб. Умният владетел се съмнява в себе си всеки ден. Не от слабост, а от стратегия. Той пита, къде съм уязвим? Кой ме наблюдава? Каква грешка правя, която още не виждам? Глупакът никога не пита. Глупакът вярва, че не може да бъде надхитрен. И точно заради това бива надхитряван. Дори императорите трябва да пълзят, преди да се изправят. Дори кралете трябва да кървят, за да добият мъдрост. И тези, които никога не са изпитали болката на провала, са най-уязвимите, защото никога не са били смирени. Егото ги предпазва от смирение и следователно от истината. По-добре е да бъдеш подценяван, отколкото надценяван. По-добре е да запазиш глада си, отколкото да вярваш, че си сит. Защото човекът, който вярва, че е всичко, няма какво повече да научи. А човекът, който спре да учи, започва да гние. Много владетели падат не в поражение, а в заблуда. Не в битка, а в самовъзвеличаване. Не от меч, а от собственото си отражение. Властта не се дава на тези, които вярват, че са съвършени. Тя се дава на тези, които знаят точно къде са счупени и използват дори недостатъците си, за да победят. Човек, който не може да погледне в огледалото и да назове всяка пукнатина в душата си, е човек, който ще бъде разбит от първата буря, която го връхлети. Самоосъзнаването е острието, което изостря всеки ход, всяка дума, всяко решение. И все пак, повечето хора го отхвърлят. Защо? Защото той изисква болка, изисква честност, изисква смелостта да признаеш, че не си този, за когото се представяш и че враговете ти може би вече знаят това. Принцът, който живее в илюзия, вярва, че е мъдър, смел, обичан, недосегаем. Но Николо Макиавели е знаел, че никой не е толкова опасен, колкото човекът, който се крие от себе си. Не можеш да овладееш другите, докато не овладееш собствените си импулси. Не можеш да предвидиш предателство, ако не признаеш слабостите, които го канят. Не можеш да управляваш с сила, страх или убеждаване, освен ако не разбереш коя маска носиш и защо на първо място имаш нужда да я носиш. Неизследваният човек не е свободен. Той е марионетка, роб на гордостта си, на моделите си, на несъзнаваните си недостатъци, които другите виждат преди него. И когато ги видят, ги използват. Няма нужда съперникът ти да те унищожава. Той трябва само да те наблюдава как ти сам се самоунищожаваш. Ако знае, че избухваш, когато те предизвикват, ще те провокира към грешки. Щом разбере, че не понасяш да бъдеш засенчван, той ще те обгради със сияние и ще чака завистта ти да те изгризе отвътре. Ако види, че жадуваш за утвърждаване, ще те ласкае, докато свалиш гарда си и кинжалът ще се плъзне. Но когато си безмилостно самоосъзнат, ставаш призрак за враговете си. Не подминаваш нито слабост, нито импулс, нито чувство. Всичко подлагаш на изпит и разследване. Ти си непредсказуем. Не поради хаотичност, а защото владееш всичко до край. Контролът не започва с надмощие над другите, а с познание на самия себе си. Генералите, които печелят войни, не са тези, които крещят заповеди. Те са онези, които познават собствените си граници, преди да изпитат границите на бойното поле. Владетелите, които остават на власт, не са най-гръмките или най-уверените. Те са тези, които остават подозрителни към собствения си ум, към собствените си мотиви, към собствените си слепи петна. И ето най-суровата истина. Ти не си този, за когото се мислиш. Ти си история, която си повтаряш от детството. Мит, изтъкан от страх, желание, болка и оцеляване. Но митът не може да управлява. Повечето хора предпочитат да бъдат хвалени, отколкото да се усъвършенстват. Те предпочитат аплодисментите пред истинската точност. Жадуват да изглеждат велики, вместо да се превърнат в такива. Величието изисква разкопаване,
Трябва да проникнеш в егото си като с нож, да отстраниш слоевете на представяне и да откриеш гниенето, което все още се крие под твоите победи. Какво те движи? Амбиция или страх? Говориш ли с авторитет или с несигурност, носеща корона? Действаш ли с мъдрост или все още се опитваш да угодиш на призраците от миналото си? Докато не отговориш на тези въпроси, си уязвим. Не защото си слаб, а защото си неосъзнат. А неосъзнатите владетели са най-лесни за побеждаване, защото те се предават сами. Самоосъзнаването е безмилостно. То не ласкае, не е удобно. То конфронтира, разпитва, унижава. И точно за това е най-мощното оръжие в арсенала ти. Само човек, който познава границите си, може да ги надхвърли. Само човек, който познава страховете си, може да избере кога и къде да се изправи срещу тях. Само човек, който знае истината за себе си, не може да бъде манипулиран, защото няма какво повече да крие и няма какво да доказва. Не чакай светът да те разобличи. Разобличи себе си пръв. Разпитай убежденията си, постави под въпрос победите си, разгледай мотивите си, сякаш си собственият си враг. Защото ако не го направиш, някой друг ще го направи и няма да бъде никак мил. Светът не се интересува как се виждаш. Той реагира само на това колко добре виждаш реалността. А реалността започва с теб, с твоите недостатъци, лъжи, сенки и истината, която отказваш да изречеш. Всеки човек иска да управлява, но малцина спират, за да управляват единственото кралство, което има най-голямо значение – самия себе си. Това, което глупаците забравят, е следното. Преди да подчиниш другите, преди да спечелиш територия, преди да изискаш лоялност от армии, поданици или дори приятели, трябва да победиш това, което живее в теб – твоята гордост. Защото гордостта, за разлика от всеки външен враг, не обявява атаката си. Тя седи мълчаливо, шепнейки, че си предопределен да водиш, че другите са под теб, че инстинктите ти са безупречни, а плановете ти божествени. Гордостта не идва с вериги, тя идва облечена в слава. Казва ти, че короната вече ти принадлежи, че думите ти винаги са правилни, че визията ти е неоспорима и точно така стяга хватката си. Човекът, който не е победил гордостта си, не преследва победа. Той преследва утвърждаване. Не иска да победи заради стратегията, заради властта, заради контрола. Той иска да победи, защото загубата би наранила егото му. И точно този човек губи. Трябва да разбереш нещо много ясно. Гордостта не е сила. Гордостта не е чест. Гордостта е слабост. Олирана и облечена в одежди на фалшиво превъзходство. Най-великите императори, най-хитрите тактици, най-страховитите владетели в историята. Всички те са научили едно нещо рано. Гордостта те прави предсказуем. Прави те реактивен. Прави те емоционален. Превръщате от хладнокръвен изчисляващ стратег в отчаян актьор, който има повече нужда от одобрението на тълпата, отколкото от тишината на победата. И нищо не прави човека по-лесен за побеждаване от гордостта. Когато си управляван от гордост, не можеш да се отдръпнеш от обида. Не можеш да толерираш предизвикателство. Не можеш да признаеш, когато грешиш. Изгаряш мостовете си, за да защитиш образа си, а не империята си. А хора, които изгарят мостове, винаги остават на остров, сами, заобиколени, без опции. Има причина Николо Макиавели да предупреждава владетелите да не търсят любов, да не разчитат на обичта на хората си, да не вземат решения от емоция, защото гордостта създава емоция. Гордостта изисква да бъдеш видян като прав, дори когато явно грешиш. Гордостта отказва корекция, игнорира съвети, вижда враговете във всеки критик и лоялност във всеки ласкател. И точно тази слепота, това опиянение са фатални. Ако искаш да водиш, не само временно, но с дълготрайност и непоклатима доминация, първо трябва да унищожиш собствената си гордост.
Не пред другите, а пред себе си. Трябва да поставяш под въпрос мотивите си всеки път, когато говориш. Трябва да се откажеш от нуждата да бъдеш възхваляван, от глада за похвали, от манията да бъдеш уважаван. Защото ето я суровата истина. Когато си обсебен от уважение, вече си слаб. Предаваш силата си на мненията на другите. Поставяш чувството си за стойност в ръцете на хора, които утре биха могли да те предадат. Победи гордостта си и ставаш недосегаем. Обидите вече не те пронизват. Критиката става инструмент, а не заплаха. Движиш се в тишина, защото нямаш нужда от аплодисменти. Адаптираш се, защото не си обвързан за образа си. Отстъпваш, когато стратегически е правилно. Удряш само, когато е смъртоносно. Но човек, управляван от гордост, ще удари само, за да бъде видян да удря. Ще се бие в битки, които е трябвало да избегне. Ще говори, когато тишината би го направила по-силен. Ще разкрие несигурностите си чрез избухвания. Ще изисква лоялност, когато е трябвало да я изисква само с присъствието си. Преди да завладееш град, попитай се: победих ли гордостта си? Преди да унижиш съперник, попитай: правя ли това заради стратегия или заради егото си? Преди да търсиш отмъщение, попитай: това ще укрепи ли позицията ми или просто ще подхрани рана, която не съм излекувал? Гордостта превръща лидерите в тирани. Превръща войните в страхливци, маскирани в гняв. Превръща потенциалните крале във временни глупци. Не бъди този човек. Не бъди този, който се изкачва по планината само за да крещи на света колко високо е стигнал, без да осъзнава, че вятърът се променя и ръбът е близо. Защото когато гордостта те завладее, не виждаш ръба, докато не стане твърде късно. Трябва да станеш огледало на студената реалност. Нищо в теб не трябва да е по-силно от логиката. Нито едно чувство не трябва да се издига над яснотата. Нито една амбиция не трябва да избягва клетката на разума. Трябва да гледаш на собствените си победи и да кажеш: бях ли късметлия или умен? Бях ли подготвен или просто благословен от времето? Следваха ли ме заради вдъхновението, което предизвиквах, или заради страха, който внушавах? И когато аплодисментите стихнат, ще стоя ли все още изправен? Тези въпроси са ножове. Те режат дълбоко. Но по-добре да кървиш насаме сега, отколкото публично по-късно. Враговете ти наблюдават не само движенията ти, не само съюзите ти. Те наблюдават емоциите ти, четат езика на тялото, чакат гордостта да те надвие, защото знаят, че тогава ще направиш първата си грешка. Първата грешка никога не е външна, не започва с лош ход, започва с непроверена емоция, с нужда да докажеш нещо, с отказ да изглеждаш слаб, с желание да защитаваш образ. Не можеш да си позволиш тази грешка. Не и ако планираш да управляваш дълго. Не и ако искаш да надживееш тези, които днес се усмихват, а утре точат кинжали. Трябва да победиш гордостта си. Трябва да победиш съперниците си преди да завладееш нации, преди да завладееш историята. Има една скрита война, която всеки човек води. И повечето дори не го знаят. Не срещу съперниците си, не срещу обществото, дори не срещу времето. Истинската война е вътре в теб. И най-опасният враг, пред който човек може да се изправи, не е този пред него, а този, който живее тихо в гърдите му. Хората са научени да гледат навън. Казват им да предвиждат атаката отвън, да се подготвят за предателство от другите, да пазят кралството си, статуса си, позицията си от завистливите, амбициозните. Но рядко ги предупреждават, че първата ръка, която отваря портата към разрухата, често е тяхната собствена. Това е измамата. Колкото по-силно сочиш към враговете си, толкова по-сляп ставаш за предателя в теб. Този предател има много лица. Арогантност, която отказва корекция. Несигурност, която изисква свръхкомпенсация. Страх, който се крие зад агресия. Привилегия, която бърка желанието със съдбата.
Мислиш, че враговете ти ще дойдат с мечове, но истинският враг идва като твоя собствен глас, шепнещ, че ти се дължи нещо, че си изключителен, че си недосегаем. Той внушава, че заслужаваш власт преди да си я спечелил и че трябва да бъдеш възхваляван преди да си преминал през каквито и да е изпитания. Че трябва да победиш на всяка цена, дори ако това означава да предадеш дисциплината, която някога те е правила силен. Това е съблазънта на врага вътре в теб. Той не крещи, той съблазнява, ласкае. Убеждава те, че най-лошите ти импулси са просто страсти, неразбрани от по-дребните хора. Започваш да оправдаваш посредствеността като почивка. Наричаш страха си търпение. Етикетираш угаждането си самоподдръжка. И през цялото време острието изтъпява. Осъзнаването избледнява. Инстинктите, които някога са те държали бдителен, сега са отдавени в комфорт и его. И така падат хората. Не във внезапна катастрофа, а в тихо предаване, ден след ден, сантиметър по сантиметър. Те са победени от собствената си мекота, от тихо приемане на слабост, маскирана като мъдрост. Може да мислиш, че си силен, защото още никой не те е предизвикал. Но запитай се какво би станало, ако го направят. Ако властта се изплъзне от ръцете ти, ако репутацията ти се пропука, ако лоялността, на която разчиташ, изчезне за една нощ. Ще се адаптираш ли или ще се свинеш? Разкрит за това, което наистина си, без бронята на илюзията. Човек неподготвен да се изправи срещу себе си е неподготвен да се изправи срещу каквото и да било. Защото в момента, в който външният свят спре да го утвърждава, той става нестабилен, избухва. Взема емоционални решения. Гони шума, за да заглуши огледалото. Но човекът, който се е изправил срещу врага вътре в себе си, умишлено, безмилостно, става опасен. Защото няма нищо, което можеш да му отнемеш, което той вече не е предал. Няма слабост в него, която той вече не е назовал и превърнал в сила. Няма тайна, която можеш да използваш като оръжие, защото той вече я е разкрил пред себе си и е превърнал раната в броня. Този човек не може да бъде счупен, не защото е непобедим, а защото е напълно наясно къде е най-вероятно да се счупи. И той е укрепил тези места не с гордост, а с подготовка. Врагът вътре в теб процъфтява от илюзии, храни се с отричане и умира, когато е изложен на безмилостно самопознание. Затова попитай себе си откъде идва гладът ти. От любов към властта или от страх да бъдеш безсилен? Действаш ли от сила или просто се страхуваш да бъдеш видян като слаб? Движиш ли се напред или просто бягаш от срама, който никога не си посрещнал? Повечето хора никога няма да отговорят на тези въпроси, защото те не са въпроси. Те са остриета и режат дълбоко. Но ако не попиташ, ако не режеш, ако не свалиш лъжите, които си изградил около себе си, винаги ще останеш уязвим. Уязвим за ласкателството, уязвим за страх, уязвим за всеки трик, който съперниците ти дори не трябва да планират, защото ти ще свършиш работата им вместо тях. Ще унищожиш собствените си съюзи от параноя. Ще си създадеш врагове от съюзници, защото гордостта ти не може да понесе критика. Ще изоставиш дисциплината си в момента, в който нещата станат лесни. И когато дойде крахът, ще го наречеш предателство. Но не е било предателство. Било е самоунищожение. Владетелите, които издържат, не са тези, които печелят всяка битка. Те са тези, които никога не позволяват на вътрешния си враг да стане по-силен от външния. Те са тези, които изпитват себе си преди животът да го направи. Които разбират собствените си илюзии, преди врагът да го направи вместо тях. Които коленичат пред недостатъците си, преди другите да могат да ги използват като оръжие. Не можеш да завладееш кралство, ако сърцето ти се бунтува. Не можеш да водиш другите, ако все още си воден от скритите си страхове. Не може да ти се довери власт, ако дори не можеш да се довериш на себе си, да устоиш на изкушенията, които идват с нея. Това е най-суровата истина, която Макиавели някога е разбрал
и която повечето владетели пренебрегват. Мислят, че властта е в контролирането на другите. Но истинската власт винаги започва с овладяването на войната вътре в теб. Учили са те, че враговете ти са там, в другите хора, в системата, в тези, които ти се противопоставят. Но днес виждаш истината. Най-опасният враг носи твоето лице. Говори с твоя глас. Хвали те, когато трябва да мълчи. Заслепява те, когато най-много се нуждаеш да виждаш. Егото не е просто слабост. То е оръжие в ръцете на врага ти. И ако не го победиш, някой друг ще го използва срещу теб. Човекът, който влиза във властта с непроверена гордост, влиза в собствената си екзекуция. Но човекът, който влиза във властта след като е победил себе си, страховете си, гордостта си, заблудите си, става нещо рядко. Той става имунизиран срещу обиди, недосегаем за ласкателства и непредсказуем за тези, които искат да го видят да пада. Макиавели никога не е обещавал комфорт. Той обещава яснота. И това е тя. Трябва да управляваш себе си със същата безмилостност, с която възнамеряваш да управляваш света. Уби илюзията, смажи егото, овладей гласа вътре в теб, преди той да те овладее. Защото докато не победиш врага вътре в себе си, не си годен да побеждаваш никого.